Иниджия. Доколкото знам, цялото Иниджия е опожарено. Църквата и училището са изгорени. Това какво е? Това е снимка ли е или възстановка? Още 13-та година са били унищожени и двете сгради. На тяхно място в момента има паметник на Ататюрк. Тези двете рисунки, това са рисунки на един потомък от село Иниджия. Ще го видим в следващите фотоси. Той е художник от Стара Загора. Спомен ги е възстановил. Той е починал още 70-те години, но тази рисунка явно е от десетилетията веднага след изселването. Той по памет ги е възстановил. Да, точно това е човекът, който чете докладът през 72 година на първата среща на иниджийци в Бургас. Той е художникът от Стара Загора. Васил Поп Йорданов от Стара Загора, учител, пенсионер още 72 година. Тогава е прочел своя доклад върху историята на Иниджия. Между членовете на президиума се виждат седнали Карамфила Апостолова, Саклемова, Поля Терзи Стоева и Стоян Поп Йорданов и други. Също това е в Бургас тази в Бургас 72 година, преди тогава, да бъдат закрити тракийските... не беше ли ликвидирана? Значи 4 години по-късно тракийската организация е закрита от режима в България и въпреки това... Ето тук това събрание е проведено почти нелегално, колкото така имам представа. 72 година е било легално, но следващата среща, която на следващите снимки ще видим, от 84 година е тази среща на Секлемовия род, първата среща на Секлемовия род. Тя е проведена 84 година, без да съществува официално тракийско дружество, но дейност на иниджийци и на тракийци продължава да се бори срещу забвението, което се налага. Да, не можем да оставим паметта да бъде изтрита. Нашия бащин край да бъде забравен. И всичките ужаси, които са преживели... Тяхните бащи или самите... Да, нашите предци през 13-та година. Тогава са направили това родословно дърво. В последствие през последващите 25 години до днес са открити още и в двете посоки потомци. Вече са близо 800. Както споменах и в миналото предаване, Христо Секлем е първо основателят. Това е църквата в село Средец, където посетих. Интересен факт е, че тази полянка, която се вижда, това е всъщност гробище. Там е погребан и светец Стоян Поп Андреев. Свещеникът, да, на църквата, но през 50-те или 60-те години на тоталитарният режим е било заповядано да се унищожи това гробище и да се прокарат двата пъти от двете страни на църквата. Въпреки това, един от изпълнителите на заповедта се оказва наш потомък и тъй като той е съпричастен, ми повери, аз се срещнах с него, той тогава е бил военен, само са махнали кръстовете, всъщност гробовете си стоят непокътнати отдолу и в момента има инициатива към кмета на Средец и от потомците да бъде възстановена паметта, там да бъдат положени съответните паметници. Да. Това е свещеникът, за който говорим, Стоян Поп Андреев, член на местният революционен комитет в Иниджия. Той бил 17 години учител в Иниджия, след това с 907 година става вече свещеник по нареждане на организацията. Това е семейството му, неговата съпруга и тази снимка за първи път сега я видях благодарение на телевизия СКАТ. Тоест, след нашето предаване, тя бе изпратена от потомци. Да, и се срещнах лично. Това са всъщност основните клонове на Секлемовия род. Именно част от тях, които са в Сарафово. Не съм сигурен на коя от жените на снимката. Ако някой има подобни информации или ни гледа в момента, да се свържи по-късно с телевизията или директно с вас. Да. За да присъства на срещата на 18 септември от 15 часа. Това е друг потомък, Стоян Николов Секлемов, преображенец, участник в Преображенското въстание и в четата на войводата Лазар Маджаров. Това са 101 души българи от Одрин, учители, търговци за наечи, интернирани от турското правителство в Мала Азия. Тук вече навлизаме в темата за геноцида на тракийските българи. Точно така.
Това са хора, които в навечерието на войната биват интернирани в Мала Азия, както е било традиция през стотиците години робство българите да бъдат изкарвани в Дiyarbakir. Както гласи член 2 на Конвенцията за геноцид, насилственото преведаване на деца от групата на друга група, което е кръвия данък. Да. Нека да завършим първо с Иниджия спомените и ще минем към темата. Карта на Одрински от Вилоет, така както е с всичките български, и имало и малко гръцки, и малко турски села. Това се вижда на тази карта, отцветено от Любомир Милетич, 14-та година, етническото присъствие на българите на територията. Това е снимката на самия Милетич. Той е основател на... Той е Любомир Георгиев Милетич, роден на 1 януари 1963 година в град Щип. Следва славянска филология в Загреб и Прага, доктор по филология, професор и титуляр на катедрата по славянска филология в Софийския университет от 892 до 934 година. Голям български учен. Основател на БАН, т.е. тогава е било... Голям български учен, който във всички българи е останал така най-вече с разорението на тракийските българи. Говоря на потомци на бежанците. Това е една книга, която това е второ издание, издаде го издателство Български бестселър. Първото отдавна е изчерпано, е библиографска рядкост. Една книга не много голяма, но с знаменателна като документ за българската история и за българската драма. Самия Милетич е човек, който не като човек, а като самия факт, че той е македонски българин, а има такава голяма заслуга за тракийските българи, за съдбата така милее за тях, което потвърждава още веднъж абсолютната истина за единството на българския народ в Македония и в Тракия. Буди въпрос, защо той нарича книгата Разорение. Именно... това е темата, към която сега вече ще навлезем. И аз затова исках да, понеже се занимаваш с този проблем, чисто езиковецки, и като филолог, и като историк, да разговаряме малко с теб и с това да въвлечем и нашите зрители, може би към проблема. Ние ще направим последствие и други такива разговори, други предавания на темата за геноцида. Защо книгата му е наречена Разорение, а не геноцид? Защото тогава в български език думата геноцид не е съществувала, но всъщност кажи твоето становище, след това ще... Значи аз не съм първият човек, който си задава този въпрос. Всичките потомци на претърпелите този геноцид се питат защо е така. Включително и професор Делчо Порязов, който издаде т.е. прочете една статия своя и статията му се превърна в тази малка книжка. Професор Порязов също разглежда произхода на думата геноцид. Оказва се, че трябва да благодарим на Рафаел Лемкин за тази дума. Рафаел Лемкин е един евреин по произход, роден 1900 година. Нека за Лемкин да оставим малко по-късно. Да. Искам да стане по-ясно на нашите зрители всъщност какъв е темата, основната тема за нашия филологически, така да се каже, разговор. Значи върху българският народ е извършил геноцид в един много по-ранен период, отколкото на други народи, за които се говори. Тъй като спомена книгата на Порязов, аз също имам този опит, тези терзания, когато започна да пиша книгата «Геноцидът над българите на 20 век». Това е книгата, второто издание. Излезе 2005 година първото издание. Има един превод на английски. Много мои издатели и приятели тогава имаха някакви съображения. Дали заглавието на книгата да бъде «Геноцид» не е ли така много конкретно, не е ли неустановено? Дали да не бъде разорението, както е на Милетич, разорението на тракийските българи, тъй като геноцид тогава не се употребява. Но всъщност наделя разумът, наделя трезвата оценка, че ние трябва да използваме думите в тяхното значение, което те имат в днешния ден. Защото ако ние го наречем днес, когато се говори за геноцид над арменския народ, над еврейския народ, геноцид над народите в бившата Югославия, кюрди и другаде, а ние използваме за нашите адекватни
на съдба, използват